Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Розбош 14 и в този епизод ще играем Ice the Horror Game. И това е играта. Тук си настройвате на какво да бъдете и да играете на Casual, Normal или Hard. Първоначално ще играем на Casual. И почваме игра. Така, ето я зловещата игра. Не е толкова страшно. За някой може да е. Така, от тук през M to C, ама това да видите как ви е картата като цъкнете M. Така, това е по-око. През Q to C да видите къде се намира чудовището. Тази обезглавената. Ето, като цъкнете Q и това е тя. Явно тук няма нищо. И сега, тя ако дойде по случайност, сигурно би трябвало да дойде. Ще видите как се тресе стола. Ето и самия аз. Тук ли? Ония бъгави продавец. Не първия, а втория е бъгав прозорец. Може да се качите. Опа. Това означава, че идва. Със сигурност ще влезне и ще ни убие. През Space скачате. През Shift тичате бързо. И другите вече ви ги казват. Колко ви турбивам, не знам. Ей, сега ще я видите. Ето я. Не знам дали идва. За малко ни убие. Ей, тук майче са я обесили.
би една струба горе. Така е карта на мазето. Обиколили сме само тук по стълбите. Веднага свихме вдясно в стаята с двете врати. После изтичахме и влезохме в стаята, къде е това пиче на балонче. И ето ни нас как стоим тук. Тя до сега не е дошла. Това е рекорд. Не знам защо още я няма. Той дори скача колко тавана. И гледайте какъв смотан бък са направили. Не са му показани краката, вижда му се само смотаното фенерче. Няма доста време. Идва. Идва пак. Може да се каже, че е оценили на рефрен. Това беше страхотно. Сега да опитаме няколко лесни високи. Щом спре да трепери това, тръгваме да взимаме ветрови и... Следиме внимателно. Да, господин Христов. Майчице, на това му казвам висока топка. Ще хвана. Ще я хвана. Добре ли си? Не стой така. И превъртяхме Ice the Horror Game на Casual. Следващия епизод ще се пробваме на Normal и в последващия на Hard. На Hard много трудно ще бъде. И тук някакъв наш приятел умря и дисконектна връзката от... Връзката прекъсна и добре. Това беше от мен. Аз съм Розбос 14. Чао, чао.